Дойде и краят на работната седмица и аз ще ви дам една идея за най-вкусната вечеря. За целта ще ви бъде нужна една маруля, в моя случай аз използвам домашна, нарязвам си я добре, нарязвам си и пресен лук и ги оставям на страна. Като през това време започваме подготовката на яйцата и това е трикът, на който мъжът ми ме научи как да махате яйцето от обелката без да ви става грапаво. Така, слагаме си 4 пържоли, овкусяваме си ги с сол, малко кимьон, малко черен пипер, слагаме и малко мазнинка, хубаво ги овалваме една в друга и ги слагаме да се пекат на 210 градуса за 1 час. Овкусяваме си салатката, отгоре настъргваме малко кашкавалче, направила съм си хубаво картофено пюре, отгоре си редя пържолките, които вече сме изпекли, и отгоре си слагам карамелизиран лук, който съм си направила. Така изглежда нашата вечеря и вече може да завършим седмицата. Да ви е сладко!